в онова време възле Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при общи порти се намират капалня по-еврейски наричана Витезда, която има пет притвора. Тият лежеше голямо множество болни, слепи, кроми и съкнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време видаше в капалнята и раздвижваше водата, и който пръв видаше оздравяваше, от каквато боли си да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Събери ги на снопче с всичките. Ти, който правиш безброй чудеса, дойди си на владико при ръбите си, всички, които сега тук ти се молим, и прати светия Твой дух да осветия тази вода, и дай на приемащите Твои ръби, милуши ви, към чистника царски мавродиви ангелови филка, станиши ви, ти рекови, то се ви,